Слизам не където трябваше да сляза, но не, автобусът е толкова претъпкан, че просто не можех повече да издържа. 87, много хубав автобус, туристически. За туристите е прекрасен, но е претъпкан. Здравейте, добър ден! Здравейте от Вечния град! Здравейте, отиваме на кафе. С днешното видео кафе искам да отбележим 50-тият рожден ден на Милица Велева. Нейните приятелки Жана и Гери пожелаха да я поздравят с едно видео кафе в Рим. Знаете, че аз тези неща ги правя с много голямо удоволствие. И честит рожден ден на Милица Велева. В твоя чест отиваме да пием кафе на пиаца Санте Остакио. Както виждате, пиаца Венеция е цялата оградена и така ще бъде в следващите 10 години заради метрото. Линия Чи на метрото и пиаца Венеция е обезобразена. Ще стане много красива с един много оригинален музей долу под станцията на метрото, но ще трябва да почакаме 10 години. В момента много от обектите са покрити за ремонт. Много от фонтаните са покрити за ремонт. 2025 година е обявена за юбилейна година. Очакват се 3 милиона и половина поклонници да посетят Вечния град. Освен тези 3 милиона и половина поклонници, се очакват и туристи. Така че сега, който дойде в Рим, много неща не са достъпни, не се виждат. Една такава стара улица, разликата в температурата е поне с 3 градуса по-малко. Хладец. Днес е 24 юли, 11 часа и 10 минути и 33 градуса. Намирам се на Корсо Витория Мануеле, Ларго Аргентина. Продължаваме направо. От тук, ако завием надясно, отиваме на Пантеона. От тук. Но ние продължаваме направо. След като изпием нашето кафе на пиаца Санте Остакио, ще минем и през Пантеона. На Ларго Аргентина подминаваме светофара. След като подминете светофара на Ларго Аргентина, веднага вдясно тук, веднага вдясно, Виа Монтероне. Ето я Виа Монтероне, която продължава насам. И след 200 метра сме на пиаца Санте Остакио. Ето го Пантеона, ще го видим след малко. Намираме се на пиаца Санте Остакио, една съвсем малка пиацка, известна с нейното супер вкусно кафе, чиято рецепта е тайна. Ричетта Сегрета. Ето го известното заведение, бар кафетерия Санте Остакио. Ако има места отвън, ще седна на една масичка, в противен случай ще си изпия кафето на бара. Рецептата е тайна, но аз ще ви кажа как може да си го приготвите и вкъщи. Тук обожавам тези кафе с черен шоколад. Много, много вкусно.
Гладна съм, ще си взема едно корнето, ако има с пълнозърнисто брашно, корнето интеграле. Барманите не ги виждате какво правят заради тайната рецепта. Не приготвят кафето пред вас. Вижте как е покрито тук, че не виждате. Вижте, че не се вижда какво правят, как приготвят кафето. Но кафето тук е с захар, не може кафе без захар, така го приготвят с кремче. €13 една чашка. Ами, благодаря. Да. Но трябва да почакам да се освободи. Там има една накрая, но е на слънце, не искам. Милица Велева, заради теб тази мъка сега тук, това чакане. Сега мога и микрофона да се сложа. И да, мястото е известно. Да видим как е кафето обаче, защото... Ай, ти камин, измерда. 100% арабика. Спомним си го много кафе от това. Много по-добро. Но знам, едно място, като когато си направи име, след това върви по инерция. Пълно с народ. Платих 4,70 за кафе корнето. Като не съм седнала на масата, на столче, на масичка, аз съм права. Последния път, когато пих кафе тук, ай, супер. С една малка супер беше решила от Швеция. Да, от Швеция. С едно малко еспресо. Ни поискаха 6 евро на човек, 6 евро за кафе и пихме кафе на света буква. Извинявам, че ги гледам там. Милица Велева, това кафе беше за теб. Честит рожден ден. Добре дошла в клуба на 50 годишните. Грижи се за себе си. Надявам се да ти е харесала изненадата от твоите приятелки. Сега бързам да ти, защото искам да отида да снимам втората част от моята поредица Римисодата. Днес съм посетила времето си на фонтана Дитреви на Аквавирго. Трябва да мина през Пантеона, трябва да мина зад Пантеона, трябва да отида до Виа дел Критони, трябва да отида дори на Шенте. Поне два часа съм... Плюс това трябва да го отида. Мога да го направя много дълго, защото тук не разчитам на интернета да ми го публикува бързо. Я съм Санте Остакио, най-известното кафе в Римисодата. Виждам просветена на рождения ден на Милица Велева. Благодаря ви, че гледахте. До скоро. До следващото видео.